Христос воскресна! Воистина воскресна! Да се молим. Господи, благодарим и Ти за Твоето възкресение и възкресна за наше оправдание, за да бъдем оправдани всички ние, които вярваме в Тебе, които са дошли доброволно при Тебе. Ти казваш всички човеци, Ти възкресна за целия човешки род, но казваш, че кръвта Ти се пролива за ония, които вярват, или за мнозина. Ние сме от тия, които вярваме и знаеме и сме убедени, че Твоята кръв е пролята за нас, вярващите, по целия свят. Ти моли Твоя Небесен Отец, нашия Небесен Отец, ние всички да бъдем едно и затова Те молим и помогни да стремим към това единство, да не сееме раздори и ереси, да не изобачаваме писанията, но да имаме благоволението първо на нашия Небесен Отец, а и тук. След това и на човеците, които проповядват истината. Помогни ни ние да бъдем от тези, които проповядваме пълното и чисто Христово Евангелие. Господи, ние Те молим и да опази църквата си в целия свят, точно в пълното и чисто Христово Евангелие. Опази ни, оприми си, опази ни, Господи, от изобачаване на Писанието. Опази ни от ереси, опази ни от антихристи, опази ни от вълчи облечени в овчи кожи, които се правят на християни. Господи, опази страната ни, опази домовете ни. Молиме Те за защита на Твоя народ. Ето, има тук и при нас са дошли хора, които молят за защита на синовете и защита на домовете. Ние Те молим да пратиш ангелите си и да разпръснеш всички бесове и духове, пратени от магьосници, от антихристи, от шамани, домовете на християните да бъдат опазени в мир, здраве, радост през тези дни. Радваме се на Твоето възкресение, изпълнени сега с радост, души святи. Ние Те молим и за тежко болните, благодарим и Ти за изцелението на нашия брат Румен, но Те молим и да му помогнеш да опази това изцеление. Амин. Благодарим и Ти за брат Васко за това голямо подобрение и Те молим и за пълно изцеление. Молим и Те за Румяна и за нейното пълно изцеление, независимо от отчаянието на тия, които са около нея. Ние Те молим и нейния мъж да го притиснеш до станата, да го изобличиш, да изсвърли той Дионисий от къщата си, който му носи проклетия. Молим и Те, Господи, да му кажеш кой стои зад Дионисий. Молим и Те, Господи, да благословиш и Валентина и да я освободиш от нейните хитрости, за да може да стане от леглото и да прослави Тя Твоето име. Благослови всеки един от нас по-отделно, от глава на глава, от сърце на сърце. Господи, благодарим и Ти за тия нови душички, за които вярвам, че точно на Възкресение Христово младежи са престъпили прага на църквите и са чули благовестието. Нека те да бъдат добра почва, семенцето да покълне, да порасне и да даде плод за вечен живот в душите. Благодарим и Ти, слава да бъде името Ти, бъди с нас, ръководи ни, помагай ни, слава Тебе, Господи, бъди с нас, души святи, изпълвай ни с Твоето присъствие, поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух, Свята Тройце. Амин. Брат Румен, виждам свещеник в черно дейност. Брат Румен, слава на Бога, дойдоха неговите родини днеска. Много са радостни. Лекарите казват, че е бил много дълбоко, той е зол. И в начало
цялата дясна, ако съм разбрал, цялата дясна страна е била Ардинер, Говорец и след молитвите съвършено да е година от някой город и манастира Пешарна, километра, но малко е непочушен, не моля ми за сбирачка. Лекарите са му казали да се върнава с приятели. Такава сбирачка. Господ да опази това и цереди. Върни да го благослови. Брат Васко Веско при него. Той едва преди едва говореше. Тя гърми, там кара всички брати. Стари Боже, но там па има друг проблем. Господ ти ги освободи от тази партия. Него той е освободен. Обратно, да, телевизията е само партията. Партията е партия на антихристи. Какво се занимава с тази партия? Валентина, виждам жена да простира дрехи. Не, дай Боже, да изтивите. За младежите в църквата, цъфнали цъфя. Цъфнали цветя. Аз имах един. Едно видение на време точно на Светели Христово Веко от Света Неделя. Начинали да си върши избурната, хора си търкнаха, нали остава сумата за 3 до 2. И младежни стоят върху по църквата, говорят си, нали, говорят си приятели, там си събрали, ама не си отиват. И аз попитах, Господи, какво ги държи? Те са като двама млади, които още не знаят, че се обичат. Държи ги моята любов при църква. И Господ лека по лека си ги привлича. Днес един, утре друг, вярвайте. Когато се молиш и за защита на домовете ни да има мир, тогава дойде благодат. Ще има мир. И аз усетих присъствие, сила. Те какви? Аллилуйя.
срещате? Изцеление. Кой номер? Oh,
Христото 337. Не и възкръсна наш избав. Алилуя! Живе, живе,
четвърта глава от Луха. Първият ден на седмицата, много рано, носейки приготвеното благоухание, те дойдоха при гроба и заедно с тях и някои други. Ала намериха камъка отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господа Исуса. И докле недоумяваха за това, ето, изправиха се пред тях двама мъже бляскави дрехи. И както бяха оплашени и навени лица към земята, мъжете им рекоха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тук, но възкръсна. Припомнете си какво ви бе казал, когато беше още в Галилея, говорейки, че син човечески трябва да бъде предаден в ръце на човеци грешници и да бъде разпнат и на третия ден да възкръсне. Изпомниха си думите. И като се върнаха от гроба, обадиха всичко това на 11-те и на всички други. Те бяха Магдалина Мария и Йоанна и Мария майката на Яков и други с тях, които обадиха на апостолите за това. И техните думи им се видяха празни и не им повярват. Но Петър стана, затече се към гроба и като се наведе, видя вътре само обивките и се върна. Чудейки се, сам в себе си останал. В същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емал, което беше на 60 стадия далеч от Ярусен. И разговаряха се помежду си за всичко това, що се бе случило. И като се разговаряха и разсъждаваха помежду си, сам Исус се приближи и вървеше с тях, но очите им се премрежиха, за да не го познаят. И той им рече: какви са тия думи, които вървешком разменяте помежду си и защо сте тъжни? Един от тях на име Клеопа му отговори и рече: ти ли си само странник в Ярусалим и не си узнал това, което е в него станало през тия дни? И попита го: кой е? Те му отговориха: който стана с Исуса Назореец, който беше пророк, силен на дело и слово пред Бог и целия народ, как нашите първосвещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпнах. А ние се надявахме, че той е оня, който щеше да избави Израиля. Но при всичко това днес е вече третия ден, откакто стана това, при някои жени от нашите ни смаяха. Те ходили рано на гроба и не намерили тялото му, и като дойдоха, разправяха, че им се явили и ангели, които казали, че той е жив. И някои от нашите отидоха на гроба и намериха тъй, както и жените казаха, ала него не видели. Тогава той им рече: о, несмислени и мудни по сърце, да вярвате на всичко, що са казали пророците. Нали тъй трябваше да пострада Христос и да влезе в славата си? И като начено от Моисей и от всички пророци обясняваше им казаното за него в цялото писание. И те се приближиха до селото, в което отиваха. Той показваше вид, че иска да върви по-нататък. Но те го задържаха, като казваха: остани с нас, понеже е привече и денът се превали. И той влезе, за да остане с тях. И когато той седеше с тях на трапезата, взе хляба, благослови, преломи и им подаваше. Тогава им се отвориха очите и те го познаха, ала той стана невидим за тях. И те се казаха един другим: не гореше ли в нас сърцето ни, когато той ни говореше по пътя и когато ни обясняваше писание? И в същия час станаха, върнаха се в Ярусалим и намериха събрани 11-те и ония, които бяха с тях, да казват, че Господ наистина възкръсна и се явил на Симон. И те разказваха за случилото се по пътя и как го познали, когато преломявал пътя. Когато те приказваха за това, сам Исус застана сред тях и им каза: мир вам! Те, смутени и сплашени, помислиха, че виждат духа. Той им рече: защо се смущавате и защо минават
Так, и защо такива мисли влизат в сърцето ви? Вижте ръцете ми и нозете ми. Аз съм същият. Попитайте ме и вижте, понеже духът няма плът и кости, както виждате мене, че имам. И като рече това, показа им ръцете и нозете. И понеже те от радост още не вярвах и се чудеси, той им рече, имате ли тук нещо за ядене? Те му подадоха късче печена риба и вощен мед. И като взе, яде пред тях и рече, ето това е, за което ви бях говорил, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко писано за мене в закона Моисея и у пророците и в псалмите. Тогава им отвори ума, за да разбират писанията. Амин. Има още свидетелства, вие знаете за това как Исус беше наклал огън, апостол Петър казал, отива да лова риба, доведе дете синовете, казах, ще дойде с тебе и цяла нощ ловиха риба и нищо не ловиха. И накрая вече се отказваха да ловят риба. Той ги посрещна и каза, дечица, имате ли нещо за яда? Нема. Ами хвърлете отдясно на кораба и ще намерите. И като хвърлиха отдясно на кораба, превете се напълни толкова, че щеше да се къса и апостол Петър избро 153, някакви толкова, че толкова, от толкова племена и народи ще има християни в небето, но аз това не го вярвам, аз вярвам, че ще бъдат повече. Ще бъдат 1000 и нагоре племена, езици и народи, Господ от всеко племе, народ и езици извади своя наследие. Също така, като беха в Йоанна, говори за Тома, че го нямаше първия път, ако не видя ръцете му, не пипна раната му, няма да повярвам, Исус остана посред тях и каза, ела Тома, дай си пръста тук, служи го в раната ми, дай си ръката, служи я в ребрата, и той тогава извика, Господ мой и Бог мой. Тома ти повярва, защото видя блажени са уния, които без да видят са повярвани. Но блажени са и уния, които са видяли и са повярвани, разбира се. Но по-блажени са уния, които не са видяли, защото са повярвали на думите ни. Не можем и... И естествено, и сега има хора, които не вярват на възкресението на мъртвите, дори свещеници, дори пастири, и не вярват, те са чиновници. Има такива случаи, да не се очудваме. От друга страна пък има хора, които им се иска да е така, па не могат да повярват. Нали, пътувах във влака с един свещеник и той казва, бех на погребение, починал е, катастрофирал е сина на кметицата и е загинал. И накрая, след като го погребахме, тя дойде при мен и ми казва, че има ли някаква надежда за възкресение и за вечен живот. И той каза, нали, това преди малко четах, че ще възкръснат. Не искам да не знаете за починалите, да не би да бъдете без надежда като на вярващите. Тя му каза, и да, ама аз съм от невярващите. И ми трябва да повярваш. Трябва да повярваш. Ето на такъв човек, на думите, на словото, като повярва. И така стана, че там писарката ми каза, бе, кметица търси един нов завет, викам, лесна работа, веднага ще и се намери ново. Стига да повярва, дай Боже, тая кметица да е повярва. Тогава става, когато тогава сме разорана почва. Когато всичко не е наред и пеем и свирим и играем и всичко е наред, като ни говорят за Бога, а мен не ми трябва Господ. Ама като сме на такова дережение, трябва.
Но кои ще повярват? Уния, които Бог ги привлече към себе си. Тук, между другото, се говори за тия, които са били и майката на Яков. Тая майка на Яков е тази, която той е Яков, за който се говори, че нали, го е родила Дева Мария от някои евангелисти и то не е така. Но вижте кой отива на гроба, Мария Магдалина. Искам тук да ви предупредя, че по много евангелски амвони се говори за Мария Магдалина, че била проститутка, блудница. Това е абсолютна лъжа. Това е лъжа. Наистина има една жена, която пише за нея, че в дома на Симон проказани дойде жена от града и Симон каза, ако той знаеше каква е тая жена. Нали, освен това, за погребението сестрата на Лазар го помаза преди погребението. А това краката, дето му изми със сълзите си, това е жена, която е друга жена. Да. А във всички случаи, когато се говори за Мария Магдалина, името й се казва. Винаги това не е вярно. Тя е равна апостолка. И не може, аз съм слушал да воните на бачо Фирор, и тя била проститутка. Къде знае, че била? Изгонено от нея 7 бесове. Но има хора, които и в историята на църквата, тие, които са обладани, те са девствени и затова ги държи той бяс. И в, как се казва, ще тази... Има една неканонична книга, където... Да. Тук има, тая Библия. Където демон държеше вързана там една жена, Товия. Нали? И ангелът му каза, ходи на риба, вземи черния дроб и го пази. И покади след това, защото който отиде до нея умира. Който се докосне до тая обладана жена, то умира. Но Товия остана жив и това беше запазено за него. И това е една лъжа, която се разпространява. И ние трябва да изобличиме, защото така говорят, както викат народа, без да са проверили нещата. И тя, защо го търсеше? Ами, ако друг човек е бил обладан от 7 бяса, ами той ще е благодарен, той ще търси Исус, ще го обича и тя го обикнала и го търси. Но различно по... почти всички и четирите евангелисти говорят за Мария Магдалена, че е била на гроба, че го е видяла, но го объркала с... какво беше? Градинара. Йоанна говори така. Кажи, господине, ако си го ти вдигнал, да го взема оттам, но той казва Марио и тя тогава казва Равуни, учителю. И така се открива на нея, първо на нея, след това на апостолите. И днес се открива на мнозина. И днес се възкръснал и е жив и се открива и на мнозина. Един от тях е Иван Бабулев, полицай, милиционер той, стои на пост Петрич, партийния дом. И вижда една змия, че върви към него, до една лъч, идва един лъч и един крак натиска главата на змията и той гледа и чеше това. Разказвал ми е, нали, така аз с мои думи, няколко думи. И му казва, Иване, твоите началници водят срещу мен война, но нищо не могат да направят, защото аз теб ти избирам от тек, взимам те от милиционерите, за да те направя християни. И сега като отидеш там, трябва да им кажеш, че ти си ме видял и че аз съм жив. И той се сменява, нали, от смената, има дошъл е от Благоевград специален полицай да ги учи нещо против религията, какво да правят по време на Великден. Обаче той си рисува самолети и минава там капитана. И му взимат тетрадката и вижте, другари, ние се бориме срещу буржуазните остатъци в съзнанието на българския народ. А нашия другар Иван си рисува самолети.
Излез се и кажи, защо ти не пишеш това, което ви казваме, какво ще правиш? И той казва, ами добре, ще излиза. Защото видях Исус Христос. Иване, ти нещо си мръднал. Не съм мръднал. Нищо не мога да направите. Нищо няма да направите. Исус е жив. Кой може да му направи? И почнали да го разкарват насам, арестували го, карали го в една, в един камион. И сега вика своя капитан и какъв е бил. Сега ще закараме некъде по една, там ще ликвидираме. И той как караше камиона, наби спирачките и той като падна и като се залете по това съндъка на камиона и като се удари главата. Отпред вика. И аз му викам, капитана, нема да стане, ей, нема да стане, Господ те предамирувай си. Така че това нещо се разчуи цяла България. И аз имах братовчет, първи братовчет, който беше заместник началник на КАТ. И той ни дойде у нас на гости и баща ми го пита, Цветане, абе, говори си за двама полицаи, милиционери, нали, Петри, ще им се яви ли всички стоп? И той стана, той ни вика, това не е веро, това са глупости. И аз му викам, добре, като не е веро, що скачеш? Кажи, че не е веро, толкова. И тогава трябваше открит лист, ще те питат, какво ще правиш само Петрич. И ние се наговорихме с един приятел, Христо Власев, да отидем на екскурзия до Югославия и да се върнем, да минем тук през Драгоман и да се върнем оттам през Петрич. За да се срещнем с тях. Отидахме ние, минахме през Югославия, при Струмица, Струмица, целия град са българите. И те като ни видя радват и българи, ние сме българи, ние сме служили до горно чумая, чума, не знам какво мъжете. И прекарахме много там няколко дни, отиваме на границата ти. Къде? Вие сте минали през Калмата на Исято, къде идвате тук? Еми, какво да правим? Ми не имаме пари. Вършете се обратно, а не мога да се върнем. Как се върнем? И нещо се съвещаваха там. Граничар, айде пускай ги, айде пускай ги, нека върват. Отиваме ние в Петрич, питаме едно дете там, бе, некви милиционери, тук е повярвал, явилници, Исус, аз ще ги заведа, едно толкова ли те беше. Отидахме ние там, къща затворена, нема никой, а то беше през лято. Отидахме до гарата, да видим влаковете за София, в 9 часа имаше влак. Поседахме там на една градинка и мина известно време, айде ми към пак да отидем да видим, защото остава примерно един час, докато идем да се върнем. Отиваме ние, отваряме там вратата, вратника на горе и там и брат Иван ни прегръща, разцелувани, а те с мутиките стоят там 5-6 души. Тоест мутиките ни гледат по плащане така. И викам, що ни гледат тия хора така? Ами вика, нека жена ми, сестра Райна, да ви разкаже. И тя разказа. Тя почна да пали печката нещо, предлетка нещо за готко нещо. И говори. Ние сме няколко семейства вярващи и си ходим на нивите, днес си сме на нивата на той брат, на другия брат, трети и така сме заедно няколко семейства и си се молиме там и си копаме и си работим и сме все заедно. И на обед вика, както говорихме, както обядвахме, мъжа ми казва, трябва да се връщаме, да отидем в Петрич. Защо бе? Исус застана пред мен и каза, Иване, едни гости са ти дошли и ти търсат. Отивайте в Петрич. И ние старахме, викам, около обета, то е било далеч там, нека си изнимите. И тръгнахме пеша, няколко километра трябва да ходи пеша. Една молотка спре,
За къде сте? За Петър. Скачвайте се. Печехме се, викам. Дойдохме тук. Влезнахме в двора. И Иван, вика. Ето ги е уният двамата, дето ги видях днеска във видение. Христос ми ги показа и вика, ето тия двамата и да търсят да говорите за Господа. И ни обясни тогава, първия е рус, а че сега съм бел тогава. Втория черна коса, първия с сив костюм, втория с зелен костюм. И точно такива, така и ми казал, те ни го виждат. Обаче аз така, вика, те всички криви. Посрещан с прегръдка и целостта. Защото преди няколко дни сме се събрали и се молим. И Господ ми казва, Господ, Иване, след малко ще дойде при вас един човек. Ето той сега е при капитана, кой му дава една Библия и му казва, иди при Иван и кажи, че си повярвал Господа, той да те разстави Господния път, нали, да се мъкнеш там между тях, да докладваш какво става. И още не съм разказал, тя жена му казва, и още той не е разказал видението. И на вратата си тропа. О, същия човек на врата. Брат Иване, аз повярвах към Господа и идвам да ме настави Господнето. Ще ме носи една библика. Приятели, не си повярвал Господа. Кажи му на капитана, че не може да бъде излъган и стол, защото той е самата истина. Иди му кажи, да не си го бива и ти се върни обратно. Така че не всички ги приемаме така. Така че и днес има случаи за хора, които са го видяли. Сега аз за себе си казвам, няколко пъти съм го сънувал, чул съм от него думи, от устата му. Едни от тия думи беше още, когато бе повярвал, се говореше за Ванга, половината народа и извърви там милион и половина ли са ги изброли при Ванга. И нали, аз усещах това, че това от Ванга е фалшива работа, че не е от Бога. Обаче се карах с хората за тая работа. Нали, в църквата идва някаква сестра. Знаете ли, Ванга казала това? Бе, каква Ванга? Ванга ли ще се служи за Господ, че служите? Но Господ ти показва, че не трябва да им се карат на хората, а трябва както той отговори. И сънувам съм, че пътувам в тролея петицата за младо. И моята леда е седнала на първия етап. Стол, други някакви жени, кача се една жена. Знаете ли какво е казала Ванга? Сега на планината ще има проповед и там ще говори Ванга. И аз тръгвам къде бе. Това Ванга бе! И изведнъж се обръщам, виждам за мен Исус. Обръщам се, той зад мен е в тролея. И като го видях се, стъписах. Направих му път, той отиде с жилети. Ама с много любов, с много нещо си казвам. Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни и противоположни неща. На мене ми даде съвет как да говоря с тия хора, не да им се карам, защото нали, те и сега има хора, които си вярват на Ванга, рекламират и така нататък. И това беше съвет. И други сънища съм го сънувал директно, нали, имаше спорове за иконите и нали, протестантите твърдат, че аз съм православен, а пък православните казват, че съм протестант и нали, ще ви разкажа това случай. Скоро той е от Финландия, който дойде тук и Георги и питва там в това. Чули ли сте нещо за Петър Велев? О, да, чули сме, ама само, че той е православен. Не искаме да го слушаме, защото той е православен. Виждате ли хора? Не искат да слушат този човек, че е православен. Другите пак не искат да ме слушат, защото съм протестант. Нали? Аз нито съм казал, че съм православен, дай Боже да не съм кривославен. Нали, да бъда православен. Но нито пък искам да бъда протестант. Защо? Защото не протестирам.
Кои са протестанти? Ми тия там на площада пред народно събрание. Те протестират, те са протестанти там. И протестират, аз не протестирам нищо. Нали, чета си Библия. И така, понеже съм имал икони в къщата си. И това беше изстъпление или видение, както казва апостол Павел в духа си, в тяло ли, аз не знам, Господ знае. Господ знае. Това, което съм изживял, за мен може би това беше, когато ме отровиха, аз начинах усетих нещо, че се задавям, че потъвам и излетях. И се намерих пред тронната зала. И това, дето го говорят за тунелите, това е окултно. Няма такива тунели. Летиш и отиваш в небето. Да минаваш през тихи тунели. Исус казва, умря Лазар, ангелите го занесоха в лоното на Авраам. Минали през тунели? Ангелите през тунели минали? Умря богаташа и занесен беше на мъки. Това, което Гинка сега донеси тия, дали са и някакви брошурки, нали, че няма душа. Няма, ама има. Като затворят очи ще видят дали няма душа. И когато застанах пред тронната зала, тя е така една дъга, има голяма пред тронната зала и там Отец, Син, Святия Дух, три трона има. Те са на до стената на такова трона. Исус става трон и казва, сочи ми как. Той има много хубави картини. И аз казвам, Господи, какви картини има? И се чува долу, под небесното долу. Крясъци, викове, смехове. И тогава, аз вярвам, че това беше Святия Дух, казва, когато се усъмните в нещо, което Исус казва, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. Дяволите се радват, че не вярваме на това, което Исус е казал. Какви картини? И се събуждам и над главата ми Исус Христос, Гециманската градина, нали, тая картина. И идват някакви брати и сестри от дома и ми, ао, брат Петър, ма какво е това? Кое? Ма това бе. Ма вика, това са идоли. Вие идоли, къде ги има? Къде видяхте идоли? Това образите на Исус Христос. А това идоли си, това идоли. Какви идоли? Ама ти на иконата ли се молиш? Ама викам, аз не познавам човек, който да се е помолил на икона. И да казал, иконо, помогни. Има ли така? Вие чували сте? Не. Е, дава пред иконата, ама дава в дома ти. Какво е като е дома? Между другото, аз като ходех по чужбина по това време, нямаше и тук такива картички. По време на комунизма има честито Рождество, честито Възкресение, нямаше такова нещо. А аз съм ходил по чужбина и съм си купувал такива, нали, картички с... Интересно беше, си спомням си сега, че има една картичка с Исус Възкръснал и отдолу една кошница с червени, зелени, но имаше и бели яйца. Нали, аз му питах брат Тодор, абе аз съм си уварял бели яйца, защото не съм ги... Не съм ги червил. Ама пък викам да не послужи за съблаза. Та добре е, но и както е преданието, че яйцето е станало червено. Нали? И така се оказа, че Господ не е против тия. И съм си направил един албум там, нали? Такива, където съм ходил, че си първо, че си възмесение. Такива хубави картички, а Исус казва, че имаш много хубави картини. А протестантите казва, че това са идоли. Той казва, че са много хубави картини, а те вика, че това са идоли. Разбирате ли какво става? Така че аз не протестирам, но постъпвам по моите си убеждения. И сега близнаците ми подариха една картина, голяма, Тайната вечера.
Нали, сигурно сте виждали тайната вечера на много места. Е, това идол ли? Като гледаш апостолите Исус Христос и тайната, за какво си спомняш? За какво си спомняш? За какво си спомняш? За Исус? За установяване на Господната трапеза. Тя просто ни напомня. Имайте преди, че хората на времето не са били образовани, не са могли да четат. Не са могли да четат. И сега, така че ето, тогава това съм чул от Исус, той има много хубави картини. И тогава този на средния, вие ще сети кой е той, на средния трон, стана от трона, мина по ръката, и застана зад мен и аз виждам само ръката. Тук от дясната ми стана, ръката пише на дъгата. Понеже си приел приятелство на моя единроден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос, затова те обикна и ще ти помага. Затова, не че си много свят, не че си много умен и образован, а защото си приел приятелството на Исус. И затова ето вие тук сте приели най-добрия приятел. Най-добрия приятел. Тази Валентина ми сова, аз съм сама, аз съм самотна. Вчера викам, не си самотна, не е верно, лъжиш. Какво лъжа? Ами, Исус е до те. А, да, да, Исус е до мен. Да, съгласен съм, не съм самотна. Така че християнин никъде не е самотен. Имаше някакъв подселник в Австралия, отидаха някои поляци при него и той се живее в пустина. И казва, не се ли чувстваш сам тук? А той отговори. Истинският християнин никога и никъде не се чувства сам. Това му беше отговор. И аз съм ми се запечатал. Не бива да се чувства вече не съм. Където и да сме. Където и да сме, Господ е с нас. Защо? Защото е жив. Защото е жив. Защото е възкръснал. И не бива да се колебаем и да, нали, за възкресението. За съжаление, трябва да ги кажем, тия работи не са мога за насърчение, но са за да бъдем такива, да бъдем внимателни, да не се доверяваме на всеки човек. Поканих един свещеник там от Дървеница да ми дойде на гости да си поговорим и аз му разказвам за някои случаи, когато не се моли за жени, които не са имали деца по 12, по 10 години и Бог е отворил отровата и те са родили и ето такава е моята съседка, тотка от 7 години, нямаха деца. А той вика, я не ми обяснявай, аз знам как стават децата. И брат Пилу беше там такъв певец. И викам, питай го това свещеник. Той вярва ли във възкресение първо? И ще го питам. Тец Петре, той си казваше Петре. Абе, ти вярваш ли във възкресение първо? Вярваш ли, че Исус е възкръсна и че ние ще възкръсна? Той се обърнал, усмихнал се и казал, Исуиле, ти си образован и интелигентен младеж. Ти си завършил семинария, духовна академия. Как може да ми задаваш такава проза? Виждаш ли къде ги хвърлям? Виждаш ли къде ги хвърлям? И той ми, ама ти не вярваш ли вас? Ама не вярвам, бе, какво възкресе? Идва и се смее и ми го казва. Викам, той човек не е свещеник. Той е по партийно поръчение, съм по партийно там, да обърква хората. Нали, и да им проповядва, че не е възкресен. Но възкресение има и ние вярваме, че то ще дойде и ще стане и ще имаме тела подобни на неговото тяло. Подобни на неговото тяло. За това, което говорихме, че когато той издъхна, станаха няколко чудеса и едно от тия чудеса е, че се разпукаха гробовете
и възкръснаха някои старовременните свети и се явиха на мнозина в Йерусалим. Нали, Голгота е било далече от град Йерусалим, сега е в самия град, но тогава е било накрая далече и са влезнали в града и са били на мнозина. И някои проповядват, нали, казват, абе не, те това душите им си се явили, нали, и са явили някои дяволи, вика, в образа на душите. Вика, брат Тодор каза, а защо се разпукаха? А защо се разпукаха гробовете? Душите може да се явяват без да се разпукват. И ние вярваме, че това е истина, че някои от старовременните пророци, светии, вече са в прославени тела и са при Бога. Така го вярвам. Че е така. И съм убеден и в това, че и майката на Исус е в прославено тяло. В прославено тяло. Където се е явила на Бернадета от Лур, нали, чували сте, за преди 200 години се явява в Франция на едно момиче, което е било болно с очите и тя към го казва, ета, има влага, изкопай малко, ще се появи едно кладенче, умий си очите и ще прогледаш. И тя го прави, козарче, и сега я има тялото и преди 200 години е починало в един саркофаг, както и заспал. Има както са ногтите, пръстите, какво значи това? Ама, нали, Бог казва, че всяко плът ще е обречен на тление. Обречен е, но на некои не е обречен. И аз говарям, че на некои не е обречен. Некои са защитени, опазени и те ще възкъснат. И така не бива да се съмняваме изобщо, че Исус е възкръснал и че е жив и че Той днес говори на мнозина и на мене ми говори преди години, 84-та година, 86-та година се повтори. Ето, събрали са се, нали, казвам го, аз не знам, той ми говори, казва в Михайловград. Са се събрали. Партийни секретари. Военни. Това. Запасни. Офицери от армията или комсомолски секретари. И взимат решение как да унищожат християнството в България. Но това е решение на Москва. Да се започне първо да бъдат изтребени и избити всички активни християни. А това решение е взето още по времето на другаря Лена. Той казва, когато му дойде времето, ще получите съобщение да започне изтреблението на всички активни християни, пастири, учители, свещеници и какво беше там, а диригенти на хора. Всички диригенти на хора да бъдат изтреблени. И аз получавам тази информация и ми се казва, кажи го от Авона, един път, още един път, на 26 март 1986 година. Кажи им, не посягайте на чадата ми и не ги облъчвайте с лъчево оръжие, защото ще натрупам радиацията на главите ми и на главите на вашето потомство, на тия, които се занимават тая работа. И когато стана след един месец, точно 26-ти, аз това попомнял април, гръмна Чернобил и тогава ме срещна сестра Пенка Желеме и тя там на Витоша. Брат Петре, помня преди един месец каза, че не трупа радиацията на главите. Ето, той ден. А на другия ден, 26-ти, на 27-ми март, и извикаха в първо районно, около от 6-то броя на МВР, каза ела тук в първо районно, отива да ти пращам ли
Нали, аз вече с него съм се разправил някакъв път. Да ти пращам ли призовка, викам, не е нужно ли така беше хартия. Защо дойде, кажи къде е от първо район, отидем път. А е ти ли си новия пророк, бе? Ви глупости, вик, ми радиация говориш. Викам, ще поживеем, ще видим. Сега да го питам. Видя ли? Какво става? Може ли да бъде унищожен? Не може. Не може, защо? Защото той е казал, портите адови няма да надделят на църквата. Не може да бъде унищожен. Динчо намира такива по интернет там съобщения. Значи направо е снимано как са разрушавали църквите в бившия съветски съюз. Камбанари и парчат не са могли тези плеядите да поемат металите от камбанариите. 60 000 църкви са разрушени. Разрушени са. Унищожена ли е вярата в Русия? Ма не е унищожена. Идете в Русия, ще видите църкви да са пълни. Църкви да са пълни. Няма да стане. Защо? Защото Исус е жив. Защото Исус е жив. И той се явява точно на тия хорители, като на Савел. Като на Савел, на някои други. Брат Бабулек ми е разказвал, че се го викали при министъра Дихов е бил тогава, на МВР. И ме закараха там при него и викава, Иване, ти какви ги говориш, ама ти наистина ли ми е Исус? Не, другата министър. И да имаме, ма наистина ли бе, да не си сънул? Съм сънул, бе, виде го такъв е както си е. И сега в съдния ден другара Диков, Господ ще му каже, ти чу ли показа Иван? Чу. Замисли ли си? Не са. Не, шо не се замисли? Но това ние сме длъжни християните да свидетелстват. Вярваш ли? Вярвам. Вярвам, че е възкръснал. Това е. Вярвам, че Исус е възкръснал. Разбира се, може да си прочетете тия места за възкресението и четиримата евангелисти говорят. Матей, Марко и Лука, ние прочетахме от Лука и Йоан, говорят за случая на възкресението на Исус и случаите, когато той се яви на няколко пъти на апостолите и апостол Павел казва, че се явил на 500 братя събрали на едно место, Исус им се е явил от тия братия, имало сигурно някаква конференция, както сега ги наричаме, там е било събор. И се е явил на тия 500 и накрая, казва, се яви и на мен, като на някои избе. Савле, Савле, що ме гониш? Кой си ти, Господин? Исус, когато ти гониш? Какво е това? Ами живи Исус. А тия, които беха с Павел, нито видяха, нито чух. А той, какво стана? Ослепя от светлината, която го... И затова ние казваме, а и писанието казва, че не може човек да с това тяло да види Бога, защото ще изгори. Това е едно облъчване и то ослепя, пък иначе, ако застанем пред живия Бог, какво може да се случи. Но при Исус и при възкресените, нали, това не е той огън, който може да бъде при нашия небесен Отец и ние се надяваме, че ще бъдем заедно с Него и заедно с всички от века по години му православни, католически и евангелски християни. По години на Него, не на човеци. На Него. И аз вярвам, че във всички деноминации има хора, които искрено вярват. Искрено уповават. И тук, между другото, искам да ви кажа, че много евангелисти чит, че този пост нищо не струва на православие. Ама аз го опитах сега и ви казвам, че е много струва. Той е пост да се въздържиш от месо, от животински происход. Това, което Данил и Драг Цедракия, Аделаго,
нали, са го направили. И усетих, ето вие знаете, че бях с високо кръво, 220 кръвни. След този пост, кръвото ми, 140, за кова се и има. Слава Богу! Е, малко на възкресение го свалих. Се премерих, бех изморен много, защото бех на половина ми бъда 4 часа на крак. И нямаше ми брат полиция, при Васко и тук изкарахме до 3 часа и усетих, че ми е паднало кръвото. Премерих го, стои няколко 5-6, на 45. И се обадих на моята лекарка вчера. Честито възкресение Христово и на тебе честито. Христос възкресе, наистина възкресе. А ви искам да те питам нещо, много ми падна кръвото. Колко? Ами 105, 6 на 45. И какво да прави? И пих едно кафе и се оправя. Е, браво на теб. И кафето го оправя. Зелен чай. Има си значение, разберете го, ако можете следващите Петрови пости и други, постете. Много е важно. Чуйте го и прав Панчо, че всички видове болести се очиства организъм от пост. От поста, верно? Съгласен съм с този пост. Али, бъдете мъдри, защото на моята майка един първи предпочет е бил 3 мира, 3 дена, ни хлеб, ни вода, 3 дена и 7-8 пост и сутринта, че е забил. Значи трябва да се държави. Постепенно, да. Постепенно, не да си хвърли на пак ролните на майка. Лекичка. Така че, ще се молиме за... Радваме се за брат Румен, нали? Лекарите се чудят какво е станало, инсулт, който е бил много дълбоко в мозък. Цялата му дясна страна парализирана. Хубаво. Сега е съвършено здрав. Бил е до германския манастир и ходил пеша. Нема проблеми. Обаче, дъщеря му казва, лекарите са го предупредили да не бъде лаком. Нали? Сега по-малко да яде и затова тя предложи да се молим Господ да ме опази Румен от лакомия. Да ме опази и мене. Нали? От лакомия. Всички. Това е тук. Това е тук. Православната църква казва, че лакомията е смъртен грях. Да се молим и за сестра Боремира, да ви опази от същия дух. Да се молим за Вуйчо и Янко, защото и се оплаква, вика, аве Пешо, вика, високо кръвно съм дигнал. Вика, Янко, намали това килограми. Да ги намали лесно, ама като ме е падал, вика, ти вълчи апетит и не мога да се справя. А трябва да се справим с вълчи. Вълчи апетит не е от Бога. Благодарим на Бога за всичко. Благодарим Му за здравето, за силите, които ни дава. Наистина от Него сега аз тук гледах този свещеник единия Божидар, той е мой Бог. Ами той не се зна 4 часа. Напред, назад, без гръб. 4 часа не се зна този човек. И така един ден бех в манастира Свети Илия. Там служеше тяло Методи, архимандрит Методи. И той, там е такъв девически манастир, и той служеше от началото, като почна, до края и накрая, значи службата и вика тяло Методи, а бе ли се го боли бе? И той беше на около 90 години. Той е Петър, Господ дава сили бе, Господ дава сили. А аз се уморих младеж бек тогава, а той пред цялото време какво знава? Откъде идва тия сила? Ами от Бога, отгоре идва, от Святия Дух. Той ти спава със сила. И като имате проблеми и се чувствате немощни, Господи, сила дай! Стойте в Йерусалим, ние ще четем следващия път, докато се облечете в сила отгоре. Стойте и чакайте сила отгоре.
И тая сила ще дойде, ще я усетите, тя ще дойде, тая сила ще ви изпълни. Добре, ако имате нещо, въпроси около Възкресението, или се колебаете, или се съмнявайте, казвайте, кажите. Аз искам също да благодаря на Бога за тази лакомията. Какво е лакомията, където? Да, кажи. Кажи лакомията. Аз също много обичам така сладко, той ме караш и така, явно подсветили. Обаче се молих и днеска купих една торта гараж и хъплях половин парченце, не ми се реже. Вчера една сестра на парченце, къде аз също обичам, хъплях така малко и не ми се реже. Сутринта една филийка хъпнах. Е, сега съм на обяд съм си направила пшеница си. Хъпнах само това и сега съм на си. И няма проблем. Да. Но благодаря на Бога, че аз така не знам такъв пост, нали, бе, само с вода. Да. Това е 4 часа, пост и молитва, нали така, с вода. Е, да, трябва да постим и от... Да не гърчим през това, бе, да не отумваме. Да, но не знаех този пост какъв е така. Може да се яде ли човек, както и само животински неща да не се яде. Еми, вися, има два вида поста, за които не може да се разбереме с протестантите. Има един пост, който се нарича Данаиловия пост, за който постиха пророк Данаил и неговите приятели. Бездрах, Седрах и Атанас. И те ядеха какво? Плодове и зеленчуци. Бог е дал за другите, нали, същества да ядат месо, да ядат друго, да ядат, но на човека му е дадено да се играли с плодове и с зеленчуци. Това, което радва земята. По-късно той вече разрешава и казва за колега. Това е за човек. Значи, когато това е най-добро. Човек в постоянно молитва може да яди с само с плодове, така ли? Плодове и зеленчуци. Да. Но има още един вид пост. Това е поста на Естир. Три дни, ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощ. Това е пълен пост. И аз за това говоря, за това е това тримиране, дето го наричат православната църква. Три мерки. Три. Една мерка е 24 часа, втора мерка, трета мерка. И този, тази родина на почетна майка ми, три мери пост и накрая се едал Бог и сутринта го няма. Затова трябва да сме разумни. А след като мине поста, да не ни хване тоя дявол на лакомията. Нали? Защото може да ни... Каква полза, ако днеска постиме и сме само на вода, а на другия ден преяждаме. Каква полза, нали? От пустова правда, или както казва писанието. Ако днеска благославяш, утре кълнеш, каква полза? Което се и благословението се унищожава. Добре, Хана, нека може да каже нещо. Този пост, който е на Разпет и Петък е много полезен. Когато нищо не се е взел тълно. Винаги, що ме пост. Щом е пост, винаги, да. Ако е диета, заправете. Да, въпрос. Аз ще казва диета на Разпет и Петък, това си е... Това си е твой, твой работ. Но е полезна и диетата, но друго е поста. Поста получава сила, получава с радост, пълната е Божието присъствие, съвсем друго нещо. Получава се изключителен мир. А също и мир, идва мир в душата. Това, а Исус казва, е, аз те го казвам, Исус казва, той е род не излиза освен чрез пост и молитва. Ние се молиме за някой болни, молиме се, няма резултат, няма резултат за такава болест, пост и молитва. Самия болен трябва да остане пост и молитва. Или той, който се моли за него, пост и молитва. И той ще се изпари това. Има голяма сила, поста Исус го казва. Освен това, не ако искаме да постиме, а трябва да постиме, защото Господ казва. А когато постите, не бъдете като лицемерите, значи сте постната постове. Не е верно, че фарисеите постиха, ама вече зле, Христос тема пости. И тия, които не постат, се оправдават с думите на апостол Павел,
забрана на ястия, които Бог сътвори, да ги ядем ли с наслада. Да, така е, забрана на ястия. Нали, нема да ядеш това червено цехон, да ядеш еди какво си, такива забрани. Нали, това е съвсем. Но не е верно, че след идването на Исус, християните не трябва да постят. Трябва да постят. Но да не се прекалява, пък да не се разчита само на поста, защото Господ има изобличение в Старието. Аз постих, ти не видя, плаках, ти не чух. Е, когато постите, вие изпълнявате вашата си воля. Е, ви няма да ви чуя. И аз съм го правил. Във пост съм ни хлеб, ни вода. Отивам на работа и се изкарах хората. Там ми викам, свърши пост. По-добре да я да се вярвам. Свърши пост. Щом се изкараш с хората. Нали, Исус Христос казва, като го питат там фарисеите, абе ние, какво пием, твоите ученици не постят. И той им казва, ми, те са младоженеца сега, като им отнемат младоженеца, ще постят. Ще постят. Да. И ние сега сме без младоженеци. И затова постят. Това няма. Това има сватба да се постят. Но ти сега ми да кажеш, аз съм постят, защото ти отишъл. Има и още нещо в царството. Като ядете, през зимата ядете зимни плодове и зеленчуци през пролета, пролетни, лятно време, летни. За всеки сезон има определени храни. Това също е от Бога. Да, значение, да. А за по отношение на поста, духа на лакомия, виждам една кафява конска глава с юзди и с украшения. Не бъдете като конете да им слагате юзди, ама сами трябва да се слагате. Пирачка. Пирачка, тя вчера бех на гости от сестра ми, тя натрупа. Ама аз съм прави, аз почнах. От това е толкова, от това толкова, от това толкова. Помаличко, помаличко. Защото ако изям всичко, което ми е сталено на масата, ято не ме одоставя. Така е при Бога. Ама яш бе, ама яш бе, ами брате, нали си дошъл? Да. Знаете ли, това ми направи впечатление при руснаците, фактически са украинци, в Одеса бехме. Мутайни хора, чукали, че говорим двама бехме. Боги ли сте ви? А вие какви сте грузинци ли сте ви към нея бабите? О, Боги ли? О, тая вече сте ви на гости. Те се оказаха таксиметрови шофьори и двама. Много ви моля, искаме да дойде тази вечер да ни бъдете. Отиваме ние, те ни качиха, ви закараха ли на един блок на телефоните там, на звънците, да ни бъдете. Какво е? Имаме гости от България, заповядайте. И отиваме късно вече, може би към 8-9 часа, там всеки носи по нещо. И като натрупаха на една маса, но много ясно. Всеки носи. И казаха, заповядай. И край. Повече ни вика, яшо, това яшо. А ние българите. Абе, вземи се от това, бе. Виж да виж колко. Абе, заповядайте и край. Това ми хареса. Трябва да ставаш от масата, но да не си сит. Защото храната започва да се разгражда и довежда до ситост. А като си сит и ти стане тежко, храната много по-трудно. Значи, е, това нещо ми го е казал и баща ми, защото сестра ми пък беше тапа не ядеше, беше сглобяна, беше като къщичко. И като ядеме нещо и баща ми а не, виж там нещо и да погледи, той сложи нещо, че не е некто парченце. А на мен ми е казал, оставаш храната, когато ти е най-зла. Искам от тебе, когато най-тесла продава да спреш да е, ама не мога. Не съм изпълнил на баща ми поръчката. Когато ти е най-зла, тогава е мал. Значи, дай си какво е. Закуската изяш сам, обядът да дели с приятели си, а вечерът дай на друга си.
Закуската изяш сам. Закуската. Обяда раздели с приятеля си, а вечерята дай на врага си. Това е китайска поговорка. Разбира се. Ние сме малко по-обратно, защото вечер се надумкаме и после не мога да спим. То некъде и германците го правят така, така съм чувал, нали? Съм видел три пъти ми са ходили, четири пъти в Германия. Закуската е чудесна. Трябва да обед едат по-малко, вечер отиваме ние в ресторанта и викаме брод. Брод е хляб. Брочен, или брочен хлебчен, те викли. Няма. Как няма и какви са такива луксозни ресторанти да няма хляб? Те викаш германеца вечер време. Това и какво е казал? Ние българите много хляб да даме. Да, и това не трябва, това хляба да се лепва. И казват, утре, ако дойдете утре вечер, ще купим специално това, да има хляб. Няма в ресторанта, не има хляб. Ама немския хляб е по 300-400 грама и като изведеш една филия си си. А то е едната филия, тежи много. Не е направено. А нашите български хлябове да изведеш 300-400 грама няма да не. Ами като знаех аз като ученик, нали, спортувах, гимнастика, не знам какво, диви тежести и други спортове. И като се прибера дома, вечерно време и половин хляб за вина. Един половин хляб изяда вечерно. А не трябваше така, не трябва. Не е редно. Добре, по други въпроси, освен по яде. 6 часа вечер не трябва да яде. А ако имате въпроси по или свидетелства за възкресението или за откровение, или сте получили от Бога откровение, че Господ ви е привлекал, или сте сънували сън или видение или нещо, говорете, другите да разсъждават и когато се молим също разсъждавайте върху тия видения, които се дават, нали, на братята тук, благодарим и на Бога, колко потребава един в едно, друг в друго, може и на всеки един от вас, ако има някакво видение, дали го крие, да стане, да го каже и да не се притеснява. Ами ако не от Бога, ако не от Бога, ти не си виновен, че си видел нещо. Че си видел нещо, защото някой казва, виждам маса, виждам стол. Един брат каза, да бе, какви сте глупости, вижда маса, вижда стол. Чакай, бе, какво виждаш? Какъв стол видял? Ами стол вика нагоре с краката. За там молим се за една сестра. Викам, сестра, у вас кой командва? И как кой? Аз командвам. Щом тя командва, стола е нагоре с краката. Добре, ако няма, да се молим. Стола мода значи да кажа да си починеш. Да седнеш да си починеш. Защо не много ти обърнат, не е съседа. Сега, се молим за сестра, види какво беше това. Остърква си краката и ръцете. Да, и болки, гърба и гърдите, така общо и ръцете просто. И сръпка на... За твоя... За Маргарита, гласа е предназнава комисии, гласа е отрекнал. За пътуващите за Израел, Господ да ги пази, да ги помага. За Нина, за Рамара, за тебе. За Васко там, за Салбекта, за което за Васко, Господ да промисли. За Силвия, за Елия. За Силвия. За Силвия. Илос, Господи. За мир в дома на сестра Розария. За Силвия, майка и Петя. И за другите сестри, които са с титовидни. И на мен ми изтръпват ръцете. За Гош. За мен, за здраве, ако може, за нова работа и Господа ми помогне да спра да извършвам грехове. Амин. Амин да ти даде сила. И Вали. Инка, за Димитър. Не, ако може да може. За Ина. За щитовините. И на мен ми изтръпват ръцете.
За? Ръцете ми изтръпват и на мен. Добре, и за твоите ръце, и за ръцете на Лили. И при мен същото се получава, да. Господи, идваме при Тебе отново и отново. Благодарим Ти, че възкръсна от мъртвите, за да можеш да ни оправдаваш, да бъдеш жив и да чуваш молитвите ни и да изпълняваш желанията на сърцата ни. Амин. Ние Ти благодарим за брат Румен, че си го изцерил от инсулта, че всички белези са изчезнали. Но Те молим и да му дадеш, Господи, сила, спирачка, да не прекалява с храната. Милост за брат Васил, благодарим Ти, че половината от образованието се е изтопило, но Те молим и останалата половинка да изчезне от тялото на брат Васил. Но Те молим и за брат му Петко, освободи го от този комунистически дух, от този дух на този свят, от този дух на политика. Милост за моята племеница Румяна, ето вчера тя беше с много бодър дух, ми отговори, но нито казва се подобрявам, нито се влошавам. Ние Те молим, аз вярвам, че това означава, че развитието на властта е спряно. Но Те молим да почне да се по-добрява. Амин. Амин. Молим Те, благодарим Те за сестра Елена, която беше получила инфаркт. В събота беше на службата. Ние Ти благодарим и за нея. Молим Те и за другата сестра Елена, която има проблеми с тялото. Изцери и унищожи всяка ракова клетка. Молим Те за сестра Павлинка, която е майчица на 4 месечно и на 5 месечно детенце. Има образование в белия дроб и изгори раковото образование в белия дроб в тялото на сестра Павлинка и цария и удължи годините на земния живот, за да отгледа детенцето си. Молим Те за сестра Добринка, тя е на химиотерапия. Господи, молим Те за пази живота и смили се за нея. Тя претърпя и нейния съпруг, скоро си премина. Смили се за сами, Господи, това 15-годишно хубаво момче. Стопи тази киста, която е в мозъка му, да бъде изцерено това момче и да се радваме, да се радва на добро здраве. Молим Те за сестра Маргарита и цари, гласай, нали, тя е певица, тя е учителка и по музика, и цари гласай и реши нейните физиологически здравословни проблеми. Също Те молим и за нейната дъщеря, Ти да промислиш за бъдещето ви. Също Те молим и за сестра Роси Ганева, и тя е певица. Моля Ти нея да я целиш и помилиш, да я освободиш от всяка атака на противника и също така от да я целиш титовидната излеза. Моля Те за сестра Йоанна също да я целиш, да я целиш титовидната излеза. Ти си мощен и силен и ние знаем, че за медицината е трудно, но за Тебе не е трудно, за Тебе всичко е възможно. И цели сестра Йоанна да бъде здрава и обмяната на веществата да бъде в нормални граници. Също така Те молим за сестра Елия и целищите в едната жлеза. Молим Те за Емилия, за Радостинка, които също са с проблеми в щитовидната жлеза. И цели ги и помилвай ги. Господи, молим Те за сестра Цветана, съпругата на брат Минко от Троян. Тя има проблеми със здравето. Ние Те молим да я докоснеш, да я благословиш и да я цариш и да освободиш от всеки страх и от всяко притеснение. Милост за Калинка от Палчик.
за нейния съпруг, за дъщеря и семейството, за сина и който е в Германия и неговото семейство. Благослови ги Господи, тия хора повярваха. Аз си спомням, когато ги посетихме във Варна, предадоха живота си с такова помазание имаше, когато се молехме за тях, но врага не спи и се старае да ги отклони един наляво, един надясно. Моля те, Господи, да им помагаш да опазят вярата си до край. Молим те да укрепи здравето и силите и да направиш нищожни магиите, които свекървата на нейната дъщеря праща върху тях. Унищожи магиосническите духове и действия в тези люди. Молим те за сестра Калинка и цари, стави ти, изцели костите, съвършено и цари. Молим те за сестра Лили и цари, ръцете и краката, и които тръпнат, тя е между нас тук, и цария, докосния. Моля те, смили се за нея и помилвай. Молим те за сестра Мария, Господи, нещо става в нейния дом, когато излиза от дома си, леглото е напълнено и разбутано и цялата къща е разбутана, некои вътре върши неща или влиза отвън, или това е демон, запрети му, мамри това демон. Молим те за брат Тодор, който е получил инсулт, той беше болен. Болен от диабет, не знам какво стана с този диабет, но ние те молим, Господи, да го помилваш. Има някакви информация, получаваме, че той живее с някаква жена, без да е подписал, без да се е венчал. Ако това е така, ние те молим да го предупредиш. Или да се узаконят, или да спрат, защото това са грехове за смърт и има опасност от този инсулт да си замине. Ние те молиме сега да го възстановиш, да изцелиш диабета, да направиш това, което направи на Румен, да го освободиш и изцелиш от инсулта и да се чудят и лекари, и роднини, и приятели. Молиме те за Валентина, Господи, открити духа и ето това, което ти даваш на брат Панчо е истина, тя постоянно говори, само ме темне да включа телефона и веднага е първата на телефона и почва да говори и говори неща, които не са за благословение. Ние те молим да я развърши, освободиш от този дух на много словие. Милост за Анелия, за пълно изцеление, за съвършено здраве, укрепи здравето, ето тя пости, станала и кожни кости, но ние вярваме, че това не е угодно на Бога, такова постене, че да се съсипе здравето. Благослови майка и страстна Жана. Господи, милост за Кристина, на сестра Розалия и лично за сестра Розалия, те молиме, Господи, защото се оплаква в събота, че се чувства много немощна, едва върви. Дух на немощ напусни тялото на сестра Розалия и отивай там, където Бог ти определил място и не се връщай и не увреждай друга душа. Милост за Емилия и Кристина, Господи. Духове на шизофрения напуснете тия сестри. Освободете духовете им, освободете душите им, освободете телата им. Напуснете мозъка им и мислите и чувствата им вън от тоя дом. Смили се за баща им Николай, майка им Семенушка, Господи помилуй. Мило за сестра Ганка, укрепи здравето и силите и за Димитър, помогли му да остави цигарите. Също те молиме за Красимира, помогни да ѝ развържи от този дух на никотин и на алкохол, който я е пленил и съсипа здравето. Също те молиме и за сестра и Доротея, освободи от цигарите. Милост за Николай и за Цецка, укрепи здравето на сестра Цецка, а Николай го развържи, освободи от притеснителен дух, от страх. Освободи го да има мир и радост в душата. Амин.
Милост за Атанаска, която е парализирана. Боже, смили се на тази жена. Смили се за Деси и Наско в Германия и за техния син. Милост за Георги в Финландия, промисли за бъдещето. Милост за Ина и за целия и дом. Смили се над нея, смили се на съпруга и Господи, вразумявай ги ти. Говори им, ти им говори на сън в нощно видение. Милост за Деян, има рак на кожата и се молиме. Чуй молитвите на майка му, която е между нас. Ето той желая да се срещнем, да говорим и ти уреди тая среща и да бъде под твое ръководство. Смили се за този млад човек и цари го и помилвай го, Господи. Милост за Снежана и цари коляното. Господи, ето аз усетих преди миналата седмица, изведнъж ме сряза дясното коляно. Благодаря ти, че вече съм добре, няма болки. Но тази жена се оплаква, че често наша сестра я боли коляното и ние те молим да я изцелиш. Молим те за Иван и децата му и за Петър. Молим те за Цветанка. Молим и ти цари сърцето на сестра Цветанка. Господи, тя помни сестра Катя Савова, имаше проблеми с сърцето, тя и ти цари сърцето й. Нейно присъствие и цари очите й. Махнаха, паднаха пердетата и тя виждаше и четеше без очила. Затова те молим и цари сърцето на сестра Цветанка и молим и ти също така падането на косата и да спре. Ти знаеш как да стане това, ако има някакво увреждане, някакви жлези в тялото, регенерира и възстанови ги, Господи. Молим те за сестра Стоянка от Пловдив, която е натоварена и атакувана от нечисти духове, освободи и развържи я. И цари очите и зъбите на брат Димитър Ярчев. Господи, помилвай го. Помогни му, Господи. Молим те за брат Соньо, който е оплетен с тая жена в света и е зарязал майка си и не иска да говори с майка си. Говори му на сън в нощно видение. Направи така, че да се свести като блудния син. Мило за малката Бойка, освободи я, Господи, ето тя внася някои лъжливи неща, носи в църквата и ние се хващаме на нейните лъжи и затова те моля да я вразумяваш, да не разнася такива слухове, защото пише в притчи да не бъдеш от тия, които разнасят лъжливи слухове, за да не попаднеш под осъждение. Молим те за България, благодарим ти, че на Възкресение Христово всички църкви бяха пълни. Ние вярваме, че себето си се, че в душите на нашите сънародници ще поникне доброто семе. И за България очакваме добри новини и добри времена, да дойде освежително време за нашия народ. Пази България от външни врагове и от вътрешни. Разрушавай плановете, разкривай намеренията на всички, които мразят България. А благослави всички ония, които помагат на България. Молим ти за голямата Бойка и за нейната свекърва, смири си и за нея и цария. Молим те и за нашата сестра, има проблеми, помилвай я, благословия и цария, но също те молим за сина и Васил, опази го, да не се отклони нито на лево, нито на дясно и помогни му на него и на сестра, да не воюва, защото не е твоята воля, Господи, да се препират, да воюват заради имоти, помогни на Твоя брат и сестра да живеят, както Ти желаеш в мир и благословение да се разберат. Смили се
на всеки един от нас. Моля се, благослови пътуването на тия сестри и братя, които ще пътуват в Израел. Придружавай ги, пази ги, помагай да видят там местата, които ти си живял, ти си се родил, където си бил разпънат и където си пролил кръвта си за всеки един от нас и където си извършил толкова много чудеса и знамения. Господи, придружавай ги с тях и насърчавай ги да се върнат живи и здрави и надеждени, радостни, изпълнени, с повече вяра, за да имат бъдеще и надежда. И те молим за Израел да го опазиш, Господи, защото враговете на Израел са много. Онай знаеме, че ще пазиш Йерусалим, ще пазиш и Израел. И всеки, който се опита да повдигне и Йерусалим ще се изхиляви, така е казал пророка. И затова те молим, благослови жителите на Йерусалим, благослови жителите на Израел и дай мир за Израел. Воювай за Израел, воювай и за България. Душе святи, молим те сега, мини от човек на човек. Ето ние сме тука и чакаме Твоята сила върху нас. Амин. Нека Твоята сила да премине от темето на главите до пръстите на ръцете и краката. Изпълни ни със силата си, Душе святи. И изгори всяка болка, всяко страдание, всяко нечестиво присъствие, всяко дяволско присъствие в живота ни. Освети умовете ни. Освети сърцата ни. Господи, да мислим и да чувстваме това, което е Твоята воля. А всякаква суета отстрани от живота. Молиме те сега, изцелявай Душе святи и премахвай главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай носоглътки. Изцелявай хранопроводи. Изцелявай стомаси. Изцелявай панкреаси. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове. Изцелявай жлъчки. Изцелявай бъбръци. Изцелявай кости. Изцелявай стави. Изцелявай кожни заболявания. Слава да бъде името ти. Алелуя! Господи, изцелявай и освобождавай, очиствай домовете ни. Всяка мерзост и всичко това, което не ти е угодно, да бъдат очистени домовете ни. Благослави църквите си в България и по целия свят. Благослови всички наши брати и сестри под лицето на целия свят, които вярват в Твоето възкресение. Слава, чест и поклон на святото Ти име. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил да се молим и като се молим да казвам. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И от един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човек се,
и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплоти от Духа Святи, и Дева Мария, и стана човек, и бе растна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и от Духа Святия, Господа, живоречия, който от Отца изхожда, и Богото се поклане, и славяне, на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Брат Петре, ами има малко дрехи тук да се помолим и за дрехи. Какво за? За дрехите. Добре. Айде да ги, айде ще ги дадеш. Господи, молим те за тези дрехи. Освети ги. Амин. Ние сме свидетели, аз съм свидетел, молили сме се на дрехи и те са били осветени. И ти си изцерявал хора болни от рак и от какви ли не други болести. И затова те молим сега тия дрехи да ги осветиш. Амин. И като бъдат поставени върху телата на нуждаещите се, болящи хора, молим те да се разбягат болестите духове от тях и те да бъдат изцерени духом и тяло. Благослови, освети тези дрехи. Благослови, освети ония, които ще приемат тези дрехи. Амин. Амин. Почвам отзад напред. Добре, Мирослав. За дрехите виждам едно такова като петле. Не, такова ми е едно петле върху дрехите. Кот червено къде. Криво петле. Такова петле. Еми гордост, някаква гордост е това. А не е само за болните, за всички нас, нали? Бог се, какво прави? Противи на горделиви. И всеки горделив е Исус пред лицето на Бога и пред човеците. И когато спомена за дома на сестра Розалия, просто... За кой? За сестра Розалия дома, като го спомена, Розалия, доде благодат. Може би защото... Абе дай Боже, молете се за сестра Розалия, защото... И после на имам, за човека с рак на кожата, виждаме едно магаре за резане на дърва, често ми се дава това видение, и едно дърво така се отрази, за рака на кожата, който е. Магаре за резане на дърва, подреза се едно труче такова и седи още едно дърво, което почва да се реже. За рака на кожата. Дух на лакомия, това го казах, кафява конска глава, си узди с украшение. За Димитър и цигарите. Динка. Да. Локомотив черен, парен, детска играчка. Сега да кажете. Играе си. С цигарите играчка си прави, ама после е опасно. За Румен, който е изцерен от инсулт, виждам състезателен автомобил. Има едно американско състезание, NASCAR се казва. Там карат такива автомобили, какъвто виждам, с огромна скорост. Да не се увлича. Има нещо такова. Ей, бързах.
Да. Сега, след инсулта, според мен не трябва да кажа това там. Така, за Васил, виждам една голяма зелка. Васил за рак. Да. За Румяна. Какво виждаш за Васил, не разбрах? Зелка, голяма зелка. Ами, може трябва да е да е зелен. Ай, зелен трябва да е. За Румяна, твоята племеница, чувам влакова свирка. Влакова свирка. Ама това на старите влакове даже и лиза и пара и се чува силно свирката. Така, за павлинка, която има рак. Лист с написани ноти на него. Сигурно трябва да пее, не? Макар че може би няма много сила. Да пееш да слави Бог. За сами този, който е с кистата, чувам изповед по мирния договор. Той на 15 години би трябвало да осъзнава. Или майка. Той не е малък. За певиците да пеят сионски песни. И ще направят за свет. И после виждам едно звуково електронно табло, което командва музикален пулт и на него светат обикновено лампички, диоди, които показват силата на звука, но не премодулира звука, само са в зеления сектор. Те има баланс на звука. За магиосническите духове. Сестра Мария. Да изчезнат. Рисунка на грозна жена. Така като баба Яга, ама е нарисувана. Първо си мислех, че е човек така, ама видях, че е рисунка. Да не се плашвате, нарисувани си. Така, за Димитър, който е с инсулт, който е така пострадал. Значи първо виждам пожарникар с пълно оборудване, до него една стълба сгъваема алуминиева и до стълбата един пожарникарски автомобил. За сега си пожар. Не знам. За Валентина виждам мъж свири с тръба. Не с тромпета, с тръба, нали? Някои дават различни звукови сигнали, той свири с тръба. За Розария немощ виждам щангист да дига щанги, ама не са много тежки щангите. Тя си знае колко ли са тежки. За Христина и за Емилия, които са с шизофрения, виждам една стара черно-бяла снимка, на която има две малки момиченца в бели дрешки и над тях двама възрастни, сигурно са родителите им на млади години в по-тъмни дрешки. Това може да е направено на тези деца, когато са били още деца. Тя майката предполага заради къщата, заради там роднините. За Деян, който е с рак на кожата, виждам прозорец, двукрил прозорец, алуминиев, бяла рамка. Това е двукрил прозорец на сграда, просто като погледна и се вижда този прозорец. За Възкресението голяма нива, която е озряла и на нея върват комбайни и събират житото. Дай Боже, добре за България.
за воюващите брат и сестра. Пак виждам така двама бунти се бият на тепих. За пътуващите в Израел. Първо виждам цветя, а след това виждам кораб да плува по водоем. По морето я. Така, за изцеление на различни видове болести, заря с различни видове ракети, изстрелват се зелени, червени, жълти, всякакви ракети. И когато се моли с молитвата, че... Когато се моли с молитвата Отче наш и символа на вярата, виждам свещеник черно раз. Това е свещено действие Отче наш и символа на вярата. За дрехите виждам жена да пере бели дрехи. Брат Ванчо, там са... Като носиме дрехи, да се говори за... за очистване и за да си опереме дрехите, казвай. Ето къде е лазите. Аз не разбрах за брат и сестра, какво казвате. Много да бъде сестра, да не борци. Борци се молим. И за, когато се моли за вярващите брати и сестри по света, видях в много силна светлина, като мъж и жена и се поздравяват, като радват се за празник. Да се уважават и да се поздравяват всички християни. После за този Тодор, дето от диабет. Тодор. От диабет, дето и, и като мисъл ми мина, сега не знам, ми мисля да не си моля, че да се покая. Само, като... Абе така е, да се покая. А, не, може, не знам. А за този, за Деян, беше като някаква монахиня, нали, с такова черно нещо на главата. И в момент виждам, че тук е това черно, е някаква пиратска знама и просто не те взема да... За не е носа някакви дреки с... Тия, какви беха тия? Черепи. Черепи. Черепи, да. Пиратски, рокачийски, металийски. Метелиски. Тук много хора... А това е празник, какъв е? Хелоин. Хелоин, да. С череп, кости, с пази го. А и за този Тонио, значи първо някакво женско лице, а после някакво мъжко, което изведнъж така се извъртя и гледаше подозрително някакси ценото око обявче в предрежение. Еми, защото е много добър специалист, барабанист, свири на 150 вида барабани и гледа с презрение. Той е аз, най-големият барабанист. Така, брат Петре, за България, като се молихме, виждам едни мотики копаят. Мотики копаят, не виждам кой копае, ама копае. Господ България. Амин. Сега, за марето виждам, значи звънец. Един пръст натиска звънеца, някакъв пръст. Не виждам човека, нищо. И следващия момент виждам марето, все едно, нали, или тоя пръст, или така, така. Тихо. Тихо. Не знам какво означава. Аз не съм. За... За учителката по пеене. Маргарита. Виждам така отгоре, се едно съм от висок и гледам едно малко дете. Кара една такова колело, триколка, ма го кара в кръг. Върти педалите и така обикаля. Върти. Не знам. Да не пи да се ядоса много с децата. Ами е нормално. Ядоса се там, някакви деца са невярващи. За сестрата, за тебе. За това? Не за тебе, за отзад. За щитовидната. Има и такива като играчки, които с ключе се навиват. Нали? Навиваш, навиваш, нещо, като я пуснеш и тя прави нещо. Виждам само ключа.
ключа се навива. За това е. Не знам. Да не се навиваш нещо. Да се самонавиваш да, нещо. Има нещо за това, да. И за... Само да не забравя. За Румян. За Румяна, брат Петре. Един свердел във вид на змия. Не е такъв. А така с голем диаметър. И една ръка го върти, обаче в обратна посока. Да излиза. Да излиза. Излиза, нали? Защото като въртиш така, той забива. А като въртиш обратно, излиза. И след това, гледам един гълъб лети. Гълъб, бял гълъб. Лети. И в следващия момент гледам някакъв с пушка, не го виждам кой, иска да стреля по гълъба. Обаче, докъде се накани това, нова гълъба замина. Нищо не можа да свърши. Се да я ограби мира, тя трябва да мога. Я чух, че има мир. Да. Когато беше молитвата за хората, които ще пътуват до Израел, между скалите, скали и някакъв пролом, така, и между тях едно пространство, както старите църкви български, включително и в и на Рилския манастир има едни процепи такива, като бойници. Бойници. Да, от такива места. Аз първоначално си помислих да не е амбразура на бункер. Защото тук е съвсем равна част около него, като изградено или бетонирано нещо зад скалите. В смисъл вътрешно направено, но може и църква да е, не знам. Просто... Но все пак е предназначено за отбрана. Примайте там, зависи да ви такива ескрозавода българи. Не. Не. Но ги бъдете ефектно българи. Ама немате си прокарват техните хитрости и ескрозавода. Нали? Вие вярвате в Исус Христос, че Той е дошъл, че Той е възкръснал, ама ние не вярваме в това, а вярваме, че си нашия Исус Христос, да ти първо ще дойде, Той ще дойде на хълма на Исус, не ме ни вярваме. Проблема си е те. Да. Те да си говорят по-същи. Но иначе, ето нашата Исус, знае, Евангелието цитира цели глави, обаче, не, Той е вик Исус, не е възкръснал, викам, че го видиш като. Ще ги дойде не възкръснал. Това ще се съжаление, те големо е на част от хората, не бяха вярващи. И около мене почнаха да се обажда. Питне, не се обажда и не. Ти ли знаеш повече или тя знае повече и не така. Ама това не е въпрос на знание, въпрос е на вяра. Така смисъл да не ми обстрел с такива, да ви разболебават вярата. Да то тук е така, нали? Не можете да разболебете, знаеш, че си го. Ама не, възкръснал, ама тук е мой гром, ама... След това в молитвата, където Светия Дух да промени в нас, да ни оздрави и така, един нежен пламък отгоре надолу. Как, да, и се, като трудно ми е да го опиша как люлее се така, нали? Пламък. Да, да, както отдолу като гори, само че отгоре надолу. Горе надолу ви. Пълнини с сила Бога. Амин. Така, ами, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога от съобщението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С нашите домове. Амин. С нашите родове. Амин. С нашите църкви. Амин. И църквата на Господ Исус Христос в България. Да, и в целия свят. От сега и до века. Амин. До нови срещи.